И така, здравейте хора, аз съм Христо. Днес ще играем Майнкрафт, като за цел мислех да открием едно село и да пооцеляваме малко. Да оцелеем поне 3 дена Майнкрафт. Така че да започваме. Ще създадем чисто нов свят. Като започнем ще намерим първо ще намерим първо село. После в това село ще гледаме да оцелем. Ще си намерим материали. И ще трябва да оцеляваме и през нощта нямаме право да спим. Също така. Няма да спя въобще в Майнкрафт. Като трябва да оцелем 3 дена Майнкрафт. Така. Точно тук ли ме спална? Къде е слънцето? Това слънце къде отиде, бе? Аха. Ето натам, значи натам изгрява, натам се залява. По принцип съм чувал, че селата се намират оттам, откъдето залязва слънцето. Заради това сега ще тръгнем натам. Между другото, понякога, ако не ме чувате, това е защото съм си изключил микрофона. Сега знаете какво ще започнем да правим първо. Но мисля първо да открием село и тогава първо. Значи откриваме село и след това ще чупим такова дървета и така. Освен ако не се доближим до нощта много преди да сме достигнали до селото. Ако се доближим до нощта, смятам да се прикрия някъде. В земята се зарова. Няма права въобще никакви къщи. Ще търся село. И директно в селото ще си оцелявам. Чувам някакви скелети около мене. Отдавна не съм правил видеа, понеже очаквах да си взема нов телефон и заради това изчаках да взема новия телефон и тогава вече реших да правя ново видео. Заради това сега го правя, не е по-рано. Малко ще позабързаме, защото деня в Майнкрафт вече доста напредна. Ще убивам и животни, но по-натам, защото сега в момента ще игра. В момента ще търсим село. Това ни е първата цел. Също мисля да намерим куче. Или не, всъщност. Пишете отдолу в коментарите, ако искате да кача в друго видео, да играем Майнкрафт, докато не намерим куче. И трябва и да го опитомя. Сега няма да търся куче. Ще го оставя за друг епизод, ако вие решите. Също така и огладнявам, трябва да намерим храна. Тая кокошка ще убия. Но тя не може да се яде, защото е сурова. Ще ме отрови. Трябва да дам по-напред да намерим нещо за яде в играта, защото ще умрем. Така ще се, да. Не. Сега по планина ли трябва да изкачам? Така. Мога да чупа и дърво по принцип, но в момента не ми се чупа веднага, защото искам първо да открием село и тогава да чупа вече дървета, да си правя инструменти. Ако наближиме, ако ни стигне нощта, няма да. Ще гледам да си направя инструменти, ама оцелена, защото все пак
трябва да се оцелява, нали? Да, планина доста бързо изкачих, така че продължаваме към мисията. О, не, слънцето е точно над нас. Трябва много бързо да вървим вече. Така. Аре, ще му скачу. Така. Ядеме това прасенце, ама не пътя и... Тук в тази игра почти нищо не може да се яде, ако е сурово. Защото ще умра. Само хлябът, понеже той не се пече. О, не, и храна. Това хънгъра ми отгоре свършва. Трябва да намеря много бързо нещо за яда. Не, мисля тук изкачвам това. И ще намаля и скоростта. Защото съм чувал, че отскоро, като давате по-бързо се движите, по-бързо ви се изхъбява и хънгъра. Не. Ти си шибуш. Сега да не умрем. Така, леко тука. Сега това дърво. О, не. На това. Само на това. Така, на това. Тука и он. И сега тука. И тук. Успяхме, не умряхме. Супер. Да видим. Какво ще стане, ако изям сурово прасе? Надявам се да не умра, ама нямам какво да родям. Нямам време, много ще се забавя така. Трябва да и да търся село бързо. Бързо трябва да намерим на село, бързо. Не, вече ми се изхъбди много хънгъра. Надявам се само да... О, крава, супер. Ще убия кравата, това е. Няма. Това е решението. Ами, кравички. Аре, чувам тук. Знам, че с плючка по принцип по-трудно ще убия, но... Просто... Така, дадем ми месо. Говеждо. Така. Възстанових си хънгъра. Това не ме уби. Супер. Не ме отрови. Сигурно само пилето ще ме отрови. Оф, аре, тука. Така, добре се справям. Това не е село. Между другото мислех, че е по-близо село, ще има село някъде около нас, но то се оказа, че доста далеч село ще има. Даже по принцип аз не съм търсил много дълго такива села. Защото по принцип аз по-бързо ги намирам, но явно тук... Явно точно сега за видеото ще ми се опелчат малко нещата. Така, тук ще вървим, защото чувам зомбита. А това за мен не... Но добре, но... Трябва бягам. Бягам тук. Бягам. О, не. И слънцето е там. Ох. Айде, нормално. Аре, бе. Не мисля се да купам, аре. Нема ли нека е село тук до нас? Аре, излизам от гората, има село. Излизам от гората, има село. Не знам, в отропа. Продължавам напред. Не мисля да се закопавам заради това. Просто искам да повърнам, няма пагали тук. Не. Сега път трябва да заобикалям. Аре, бе. Къде е края на тази гора? Тази гора въобще има ли край? Мисля да използвам това. Един хилит. Ама, аре, ще го оставим за по-натам. Аре, тук, аре. Между другото, по време на играта имам
право на 3 хинта. За промяна на времето. Два пъти мога да променя времето. Промяна на деня. Имам 2 пъти и от него. И също да си взема някакъв материал, който не знам къде се намира. 2 пъти. Сега мисля да използвам единия от двата пъти за часа. О, не. Нямам право. Какво? О, бързо. Тайм. Сет. О, не. На телефон няма да правим хим. Давай. Докато стигна до там и се закупам. Закупавам се тук, май. Да, закупавам се тук. Аре, дай още малко, айде. Аре, тук няма сел? Аз наистина исках тук да има сел. Ай, ще вземем пръст от тук. Закупавам се там. Закупавам се тук. Така, тук оставам. Оставам тук. Знам, че е крипър. Точно това ми трябваше. Сега пак крипъри. И смятам, ако нещо, например, дойде към мен, тук надолу мина. Тук. Кова е още надолу, ако ето там крипър дойна към мен. Или някакво чудовище. Така ще се оградя много добре, защото не ми се умира. Не знам колко дълго ще стане видеото, може някъде към час или нещо, не знам. Зависи това. Ако до 30 минути не открия никакво. За колко часа? Сега е 5:55. Ако до 20 минути не открия никакво село, видеото приключва. Аре бе, нема ли нещо? Аре, когато ще стане сутрин? Аз мога си направя легло, но нямам право да легам в него. Да знаете. Аре бе. Освен да се махна. Дали я бегам? Аре, бегам. Абе, то аз нямам хънгър, бе. Къде че бегам? Връщай се. Връщай се. Така, тук. Така. Трябва да хапна ябълка. Така май е по-добре. Хайде. Вече тръгвам. Не мога ги чекам. Тръгвам там. Сега нещо помислихте, че ще се удава, ама няма. Давай. Само скелет. Где горе скелет, айде. Ай, сега нека тук сел. Молим ти се. Ме фане това зомби, нема. Ще му избягам. Аре, давай. Не.
Играта ли ми устройва капани, бе? Не му е така тук. Не. Аре, стига. Май трябваше се да закопан. Нещо само тропа зад мене. Не знам, че са зомбитата. Прехни. Ага, спрели са, бягай. Хайде и пред мене, още едно. Какво му удари? Са, ако е малко зомби. Да. Бегай, бегай, бегай. Аре, тук никъде нема сел. Аре, моля те. Аре, трябва ми само, не искам видеото да свършва. Аре бе, какво става? Толкова дълго никога не съм търсил село. Напишете в коментарите, ако и вие сте търсили село толкова дълго. И естествено, ако сте търсили и по-дълго. Стига да намерим. Дали напишете в коментарите. Горе-долу, ако искате някакви други игри да игра, пишете страшни игри, каквито и да са и на мен, ако ми допаднат игрите, които сте написали, идеите, ще ги играя, естествено. Но за сега игра повече Майнкрафт, но и вие му там ми предложите някакви игри. Не разчитайте само аз да измислям, измислите и вие. Вие може да сте по-креативни от мен. Но това зомби ме изнервя тук, малкото. Ще трябва да побегам малко. Защото иначе ще умра тук. То това е ненормално, тук е много зомбита. Не мога, закопам се. Така. Така, идеално. Идеално. Тук оставам. Докато не стане ден, ще стоим тук, долу. В тази халупа, не каквото и да е. Но ми се ще намеря бързо село. По принцип до сега не съм търсил толкова дълго време едно село. По принцип ми намира много по-бързо. И на мен не ми се иска да свършва видеото. Защото все пак от отдавна не съм правил видеа. И заради това днеска реших да направя едно. Ако са ви омръзнали на Майнкрафт, пишете долу в коментарите и ще измисля. И нещо друго може. На всяка една игра мога да игра. Не се тревожете, можете да споделите всяка една игра сме в коментарите. Къде е? Не. Аре, стига, бе. То паяк е го чум, бе. Ако дойде до тука, ще смятам да го убия. Ма той няма да дойде явно. Явно някъде ще се скрие и ще се опита да ме убие. Аз имам ли нещо за ядене в инвентара? Yes. Yes. Това какво е? Ура, ура! Става ден! Ура! Ще оцелея! Аре! Ама само това паяк да не е отвънка. Защото не искам да ме убие. Ще ступи в тази страна. Няма го.
Защото аз не мога и да му избя. Чук скелет, май ще си остана още малко. Лоша новина е, че сега, ако дойде от некъде скелет, аз буквално съм на една стрела живот. Оцели ли ме веднъж, ще умра веднага. Буквално ще умра. Чум скелета е тук некъде. Майко мила, до мене бегай. Бегай. Почвам да бегам. Видях нещо странно, сега ще ви попитам за него. Тук не се вижда. Този там облак, не ви ли прилича на кръст? Между другото, аз съм виждал такива кръстове и на това, в пустинята съм виждал. Но също и в този баян, в който в момента също съм виждал. Преди, не сега. Сега не съм виждал. А то между другото, ние сме натам. Объркали сме път. Добре. Нищо. Продължаваме да вървим натам. Без да се предаваме. Още една крава ще убие за храна. Парни се. Няма много. Идвай. Даде ми две. Така обаче са... там да, направо. Аре... Дай по-бързо. Не. Аре, стига! Ще го оставя това не ми е нужно. Много мразя да строя от дърт. Нещо. За мен дърта не е чак толкова лош материал, но и не обичам да строя с него. Не е баш за строене. Сега горе-долу съм... Живота ми се изхъпва вече. Ако някой, например, тук някъде се появи някакъв скелет и ме цъпне с една стрела или аз се вхвърля от някъде, като не гледам къде ходя, съм до там със сигурност. Тези пък как се щупиха? Без дори ги долу. Хайде. Няма тук някъде село да се появи. Накрая. От колко време вървя тук? Знаете ли това? Няма да се предаваме толкова. Няма да се предаваме толкова лесно. Ще продължим да търсим село. Така. Тук трябва да мина.
Аре бе, дано тук не трябва да има село вече. Не съм толкова много да обикавам. Но за сега една нощ сме оцеляли. Още 2 нощи остават. Ако след тези 2 нощи още не сме намерили село, ще продължим да обиким път. Ай, стига, бре. Нещо само ме търпа надолу. Хайде, давай. Тука, скок. Само тук не се пребия по някой от тях, че за там ще ми е живота. О, не. А тук мисля скоча, ама не мога. Попробвам втори път. Успях. Кога слънцето толкова бързо се придвижи до тук? Паре, стига. И пак отидохме при гъстите дървета и си нищо пак нема виждам. Трябва да се огледам малко и настрани, защото понекога селата са отстрани. Очаквам да са пред мене, но не са. Тук можеш да умра, бе. Защо в това дърво има дупка? Супер, успех. Там има нещо бяло. Тук видях нещо. Нещо бяло се разходи. О, не, отново останах без... Отново останах само на 2 бутчета горе в хангара. Хайде. Така. Аре, то никъде няма. Това време се чува, там съм видял се. Но не съм. В това село не знам какво ще го намеря. Или пък е било в другата посока, откъдето изгрява слънце. Не знам. Но понеже оттам идвам, тут все пак ще имаше някакво село, нали? И оттам да е било, пак трябваше да има някакво село. А то няма. Значи колко мразят като се тръгнала да се изкачвам на някъде и се заклещи. Имам чувството, че въобще няма да намеря село тук. Плюс това са все един и същи байон. В смисъл не съм видял пустиня, не съм видял такъв снежен байон. Нищо от тези. Даже и блата не сме. На 3 бутчета сме, не сме на 2. Бърка знаеш. Но сме на половин сърце. За жалост. Добре, знаете ли това? Айде да направим така. Умра ли, видеото приключва. Оф, трябва да намеря на късо. Уф.
хайде де. Кога пак слънцето отиде пак там? Аре, стига, бре. О! Недър портал. Ето. Мисля да не е хубаво там. Да, няма. Но то па и слънцето ще умре. Аре бе, нема ли някое просто село тук? Аре, поне едно село нема ли тук това? Байон, бре, бати. Хайде, хайде. Чувам ги тия драудъри. О, не ми се занимава с тях, че иначе ще умра. Буквално аз съм им на един удар, защото съм на половин сърце. Аре, стига, тук няма нищо никъде. Бати. Не, моля те. Трябва да мина покрай него. Колкото по-бързо го мина. Мъртъв. Ще ме убие. Чувам паяка. О, май се отказа. Закопавам се. Съжалявам. Оставам тук. Но ще си направя и място ето така. Аредей! Не. Помислих, че това ще ме убиеш. Понеже не беше чак толкова далеч от мене. По принцип аз не знам, зомбитата могат ли да ме ударат надолу? Не така. Исках я от тук да взема. Сега ако некоя зомби дойде тук някъде по мен и се опитва да ми. Не, слагам го тук. Слагам го ето тук и това е. Защото не мисля все пак да се движа през нощта. Със сигурно ще умра. Но го чувам някъде тук зад мене около мене, не. Тук, между другото е тук, ако видите. Тук и ето тук. Челят много лесно може да цапне от тук. Ако е точно тук, право мене довиждане. Май се махна. Тъкно ще да кажа, май се махнаха да излизам. И той се раздвижи. Не. Май се махна. Той буквално беше ето тук. Да, чувам те, няма да избегаш. Няма ме фанеш, няма ме застреляш. Тук паяка няма ме фанеш, защото той не може да мине през това. Те по принцип паяците са... Треги няма тия двата блока за да ме убие. А то са тук. Между другото, ако ме чувате от време на време да покашлям, това е, защото съм настинал леко. Но съвсем леко. Не, сериозно. Не мога да се опитам. Ще ме убият. Почвам да бягам. Нема да фанат. Довиждане. Не. Приятели, това беше от мен.
Както казах, ако умра, видеото приключва. Знам, беше много тъпа преценка да излезе по-тъмно, но ако ви е харесало видеото, абонирайте се за канала, напълно безплатно е. Ударете лайк бутона, ако ви е харесало видеото. И оставете някакъв коментар за някоя друга игра, която искате да пробвам. Добре. Това беше от мен.